Здравейте, приятели! Днес ще ходим към Сърбия, може би към Димитровград и ще е много яко. Сега зареждаме малко на една бензиностанция и ще тръгваме. Колко много опашки и тирове. Капица. Тя да изпитаме. Вижте, навсякъде между има цветя тук, да не направиш ли? Хората тук обожават цветя. Димитровград не е толкова обаче. Не, причем в Димитровград не е толкова нататък, но аз ще ви покажа снимки. Белград беше откачен. Застава е това. Абе, хубаво се е, красиво е. Нашите хора си имат къщи тук. Какво да правят? Той е близо до границата. Да бе, хубаво са къщите, да. Представи ли се е красиво и си поддържат всичко. 200 метра постигаме. Чалгата яко. Кепица, ресторант ще ядем. Капица. Капица. Много места ще отсигаме. Мале, и той много българи да става. Ти казах. То само гледай София, Пловдив, Перник. Там има фазари нещо. Така, това е много хубав ресторант. Капица още от сега, миризмата е яка. Ще се яде яко мръвка. Плескавица. Голямата маса, къде на голямата маса ще ядем? Само да не пушва. Няма проблем. Навсякъде е яко. Много хубав природен тук в Сърбия. Добре. Много хубаво. Аз ще взема шопска салата прескавица с пържен картоф. И аз. Салата ще се Сърбска салата. Ще е за мене. Сърбска ли искаш или шопска? Значи такива салати тук в Сърбия, просто в България не съм виждал. Освен вкъщи при баба Веска. Да. Това тежи сигурно 1 кило салата. Знаете, че сръбската салата много лети, защото има чушки в нея. Ама парли много. Адски много пари. Това е погачата. Салатки, картофки. Пълнената плескавица. Още яка. Не, обичам да ям пълнена с лук, човек. Тази сигурно ще искаш кабали с него. О, и накрая на дойде десерта. Това е много як десерт. Тук ще го оставя, Ще ядем. Приключени яденето тук в това хубаво ресторанче. И сега отивам да видим последно животните и да ходим в София.